Екипите, пак споменавам, 19 екипа, някои от тях са от една година, другите имат 12 годишна традиция. Те играха и участваха наравно, изпълниха поставените задачи. Добро беше взаимодействието с партньорите и координацията, която беше осъществена между различните служби. Видяхте с пожарната, с центъра за спешна на помощ. Така че оценката е, това е пореден етап от нашата подготовка. И както и колегата преди малко спомена, в именно подготовката и обученията и възможността да бъдем заедно, да тренираме заедно, се повишава квалификацията за реакция и утре ще може да бъдем по-адекватни в случай на истинско бедствие. Така че оценката е много добра. Естествено, има моменти, които тепърва ще правим анализ и това е и целта. Това всичко беше заснето. Ще има анализ, самите групи и отделните елементи и пунктове ще направят свой анализ, кой как е реагирал. След това ще направим изводи какво да подобрим. Именно това е целта на такива учения. Но най-важното е, че хората се познават. Тук са представители 110 човека, другите са по области, но контакта, който се осъществява тук наред с обучението е, те се познават един друг и утре, когато има бедствие в съседен регион, дига се телефона, знаем с кого разговаряме, познаваме хората и много по-лесно може да се осъществи именно тази комуникация и да се пристъпи към действие.